Ключовите теми, които бяха в фокуса на конференцията, са ускорено развиващите се аспекти от съвременното технологично общество, като изкуственият интелект, блокчейн технологиите, международната логистика и техният принос и роля към развитието на националната сигурност. Ако трябва да обобща множеството различни теми и проблеми на днешното събитие в едно послание, ето го. Изключително важно е модерният човек да бъде грамотен и образован технологично и особено цифрово, за да функционира пълноценно и, бих казал, безопасно за себе си и за обществото в съвременния свят. Форумът е насочен предимно към младите професионалисти, но вече натрупали достатъчно опит, за да приложат новите технологични познания в своята практика. Това е бъдещето. Младите хора са личностите, които в следващите 5, 10, 15 години ще строят националната сигурност. И ние искаме да съберем военни слушатели с цивилни студенти, които работят в стопанската сфера и се обучават в стопанската сфера, за да ги научим първоначално да споделят информация помежду си, да мислят по един и същи начин по проблеми, които трябва да бъдат разгледани от различни аспекти. Форумът е част от поредица от събития, организирани съвместно от Военната академия, Стопанския факултет на Софийския университет, Института по отбрана и международна сигурност и посветени на предизвикателствата пред икономиката, отбраната и сигурността.